Евелин Веселинова Василева от град Батенов, Сиперничко. Занимавам се с народна музика от много маличка. Завършила съм Националното музикално училище Любомир Пипков, град София, и продължавам да се занимавам с народно пеене в Нов български университет с ръководител Нелка Петкова. Защото съм закърмена с народната музика, тъй като баба ми е пяла на времето. И оттам още съм почнала да занимавам с това нещо. Смятам, че всеки уважаващ българин себе си би трябвало да обича фолклора. Явявам се на конкурса, защото искам да покажа какво мога, какво сме направили с моята учителка и за забавление. Носията, която носам, е на пра-пра баба ми. Беше в доста лукаен вид, но я възвърнахме. Ризата, която е отдолу, е изработка от баба ми, която сама уши, бродира, т.е. тези. Цървулите са също на баба ми, на приятелка, а пък чорапите, лично тя ми ги е шила. Плела, оплела. Носа я, защото имам чувство, че ми дава нос ми късмет просто на всяко мое участие. За мен не е важно да спечеля. Важно е да се забавлявам, да се запозная с нови хора. И това е. Аз съм доцент доктор Георги Петков, преподавател в Нов български университет. Изпълнявам длъжността председател на Националния музикално-фолклорен съюз Орфеево Изворче, който е организатор на всичките 17 издания на едноименния конкурс от самото му създаване, от 2000-та година до сега. Една от главните цели, те са много наистина целите, но така да се стиматизираме само по-най-важните, това да се издирват деца, които се занимават с фолклор, които изучават фолклор, обичат фолклора, да направим всичко възможно тези деца да се популяризират, за да можем да знаем, да знаят повече хора за тях и съответно те да имат по-голям шанс за добра професионална реализация, пък и да получат някакво морално удовлетворение като любители, които изпълняват българския музикален фолклор. Аз се казвам Михайла Станчева, на 17 години, от град Раковски, уча в средно училище Любен Каравел, град Пловдив. Се някъде от 7 годишна с фолклор, с песни. Първо в основното училище с една малка група и след това вече в Пловдив.
Моите родители, баща ми, също сестра ми, моето семейство, са музиканти и винаги вкъщи е звучала народната музика и все пак има някаква дарба, и което ме влече към тази музика, към тази област. Реших да се явя на конкурса, за да повдигнем авторитета на училището, за да покажем колко е хубаво да се ученик в Любен Каравелов. За конкурса се подготвяме, като ходим на специални часове, те са индивидуални. Избираме песента, която ще пеем на конкурса, и така постепенно правим репетиции, докато не дойде очаквания ден, който е днес, и за да се явим, за да представим училището. Няма чувство на конкуренция, защото ние сме едно цяло. И аз бих се радвала на всеки, който спечели награда, дори аз да не спечеля, защото това е нещо много важно за теб. Наградата не е важна. Не трябва да идваме с тази цел да сме винаги първи, а просто за да се представим, за да видим как ще ни оценят другите. В бъдеще смятам да се занимавам с фолклор. Също искам да уча и актьорско майсторство като висше. И така, това са ми двете цели в живота за напред. Тейно Димита, че си залюбил, загледал пенка ми клето сира. Казвам се Цветан Радков Цвятков. Жюри съм в инструменталното жюри, те наричат инструментално жюри, което оценяваме български народни инструменти плюс акордеон. Конкурса за мен има повече от една цел. Един път да се популяризира българския фолклор, но най-вече да се популяризират децата, които се занимават с фолклор. Казвам се Стилян Димитров Атанасов от град Варна, на 14 години, свиря на гайда от Национално училище по изкуствата Добри Христов, и моят преподавател е Алексенчев. Когато слушах дядо ми, първоначално съм се страхувал, след това в първи клас реших, че трябва да свира на гайда, и оттам нататък вече това е в сърцето ми и така. Казвам се Галина Атанасова и съм родител на Стилян Димитров Атанасов. Подкрепям го изцяло, и не само аз, разбира се, и мъжа ми, моята майка,
Баща ми много обичаше фолклора, дядо ми също свиреше на гайда и оттам може би той се запали по този инструмент. Много се гордеем, разбира се. Добър е, защото е много упорит и много желае да се развива в тази област. Тази музика е музика, на която може да се играе. Това е българската музика. Тя е... Просто тя е в сърцето ми, не знам, не мога да го опиша. Ами, моята гайда е от Николай Антонов, от Варна. Тя е от плат. Има кълъв, който е с герба на България и България съответно. Тя е изкуствена, не е, нали, истинска от кожа, от яре. И аз предпочитам я, защото не трябва да сменям постоянно кожи, не си променя звука. По-хубава изработка е. За мен това е една среща на таланти. Виждат се и сами се палят помежду си да свирят и да се надсвирват, което за мен е много важно. Казвам се Грозан Минчев Огнянов, на 15 години. Ученик съм в музикалното училище в Стара Загора. Ученик съм на господин Станимир Сталев. Преподавателя ми се казва Станимир Сталев. Втория ми учител се казва Веселин Джан Кардашлийски. А също и на господин Джан Кардашлийски. Занимавам се с акордеон. Занимавам се с народна музика, специално с акордеон. И... Друго. Как се казваш? Погнян се казвам, най-важното, да ви кажа. Още от малък моето семейство, по-точно дядо ми, баща ми, се занимават с народна музика. Дядо ми се занимава с акордеон. От много малък слушам дядо, когато вземе акордеона и от него взех желанието за акордеон, за музика, за свирене. Казвам се Огнян Христов. Тук съм с моите внуци. Наследиха от мен акордеона, фолклора. Мисля, че като всеки един родител би се гордял с това нещо, което дава на децата си. Важен. Който не обича фолклора, не знам как да го кажа. Аз обичам фолклора, аз съм закърмен с фолклора. Аз като чувам фолклор, не знам, то трябва да го, това нещо не може да с думи да се изрази, трябва да го преживееш. То се усеща. Това ми е в кръвта на мен. И децата, може би това генно заложено в тях. И то се предава. Народна музика е най-красивата музика на света. А какво очаквам от конкурса? Конкурсът всъщност е за да... Да видя конкуренцията. Една идея да се сравним кой на какво ниво е. Брат ми не го възприемам като конкуренция, по-скоро... Ами... Да ви кажа, да, конкуренция сме. Явяваме се в една група, така че сме конкуренция, да. Много се радвам за него също, че така има желание за свирене. Но мисля, че журито най-добре ще реши кой е по-добрия. Казвам се Иванка Пълнова,
тук съм като художествен ръководител на вокална, детска вокална група Капитанчета от село Капитан Димитриево. Това е община Пещера и област Пазарджик. Аз ръководя в селото Капитан Димитриево на възрастни хора. То е дамска вокална група, Капитанки се казва. И така децата, идвайки към центъра на селото, слушайки, че бабите, без да ги обиждам, пеят, проявиха интерес. Ние трябва да цениме традициите, трябва да уважаваме, трябва да знаем откъде сме тръгнали, през какви неща са минали трудности нашият български народ, и всичко това е възпято в песните. Аз специално съм пристрастна към народните песни и смятам, че са уникални и трябва да има приемственост и трябва да ги пеят децата, а и те доказват, че са им интересни и идват и искат да пеят. И аз ходя много по света и трябва да ви уверя, че българският фолклор е много ценен. За мен този конкурс трябва да най-напред просто децата и възрастните, нали, различните възрастови групи по някакъв начин да се съпоставят едни към други. Аз мятам, че това ги стимулира. Специално у моите дечица аз ги наблюдавам, защото участието си е важно, наистина, но по-важно е те да надникнат и в другите групи, в другите деца и от другите градове, където идват. И аз днес ги виждам, те живеят с песента и идват и казват: госпожо, искам и аз, и бавна, и бърза. И това ме радва. Това е. Това е най-важното. Оттам нататък хубаво е да ги има тези конкурси, защото за мен са много стойностни. Виждам, че журито е много обективно, добре, и хубаво е на всеки един, дори и критики, ако може така в свободен разговор да им се казва, защото това има смисъл. Аз съм Весела Сенова Порчева, на 14 години, от град София, от 133-то СУ Александър Сергеевич Пушкин. Няма българин, който да не обича българската народна музика и танц. Няма. Дори и тези, които в дадени моменти казват: е, какво толкова? Има много примери, няма да ни стигне времето да ви кажа, че хора, които отиват в чужбина, започнат да оценят и казват: трябваше да дойдем в чужбина, като чуваме българските народни песни, да ги харесаме. Защо? Те са тук. Те извират от тук, неизчерпаем извор. Аз трябва да ви кажа, че в Америка понякога даже ще се чувствам уязвима, че американците издирват такива съкровища. Аз съм горда, когато отида по света и когато видя оценката на чужденците. Ha!
За децата е много важно, когато дойдат тук, не само да си спеят песните и да бягат и да тръгват, а напротив, да се умеем да ги вкараме в залата и те да се заслушат в своите връстници и да забележат репертуара, който изпълняват, присъствието и след време да кажат, ама аз ги познавам тези деца и да търсят приятелства, защото това не е без значение. Вокалните педагози и не само вокалните, които занимават децата с фолклор, се поставят винаги тази цел да ги възпитават в любов към фолклора и към традицията. Аз се казвам Лариса Кирилова и съм от град Перник. Работя в начално училище Архимандрит Зиновий в град Радомир. Училището е с разширено изучаване на музика, хореография и рисуване. Ръководител съм на група, на фолклорна група Мрачанче и на всички индивидуални солисти заедно с нея. Народният хор се ръководи трудно с толкова малки деца, защото те са деца, които са в начално училище, а началното училище са деца до четвърти клас. Те са изключително малки, всяко дете трябва да остава и в допълнителните часове. Някога им си играе, налага се, просто се налага да се трудят много, за да постигнат тези успехи. Любовта към фолклора се поддържа с много, много любов от страната на ръководителя, на учителите в училището, на директора, който непрекъснато се стреми да им подсигурява участия, за да могат те да се влюбват все още повече в фолклора. Но те, когато виждат как другите деца около тях се справят добре с нещата, това е за тях един голям стимул. Вълнувах се толкова много, защото децата, това, което показаха днес, не че не беше очаквано за мен, но за един ръководител винаги е много вълнуващо да в деня на самия концерт той да слуша своите изпълнители. Важно е да има такива фолклорни конкурси, защото те съхраняват българската традиция. Тъй, че ние трябва да се научим да възпитаваме в децата фолклора, те да го носят в своята душа. Желанието на децата се поражда от стимула да виждат, че това, което правят, е нещо много красиво, прекрасно, дори велико. И вместо да седят на компютрите вкъщи, те просто сядат в училище и започват да пеят. Даже по цял ден пеят в коридорите, ходят и пеят и непрекъснато пеят. В едно такова училище, което с или музикално, или разширено изучаване на музика, както и в нашето училище, непрекъснато се чуват песни, хора, потропвания на хора, танци. Освен това имаме, нали, както казахме, художници, които допълват нашата картина.